Уважаеми господин председател, уважаеми колеги, уважаеми господин министър! Нашето питане е във връзка с наблюдавания дисонанс между ограничителните мерки, които се приемат със заповед на министъра на здравеопазването и се приемаха през пролетния пик на епидемията, на пандемията с COVID-19 и тяхното отражение в различните сфери на обществения живот. А вие знаете, че има един дисонанс между тези строги ограничителни мерки, които се приеха, пак казвам, в пролетния пик на епидемията, а не се спазиха постиженията на тази съвременна наука, наречена епидемиология, която е разработила точно количествени нива и мерките и мероприятията, които трябва да се вземат във връзка с тях при едно вирусна, при една вирусна епидемия или пандемия. При доста по-ниски в пъти нива на разпространение на COVID-19 в страната през пролетта бяха взети изключително строги мерки, докато сега наблюдаваме доста по-меки, ако мога така да се изразя. Има дисонанс и в отраженията в различните сфери. Например, в болниците. При едни доста ниски нива на заболеваемост и на обращаемост към болничната система, един или два случая с COVID-19 блокираха големи болници, столични, областни и други. Практически беше нарушен достъпа на пациентите с други заболявания извън COVID-19 в болниците, което доведе до увреждане на тяхното общо и специфично състояние. В образователната сфера се говори за образователен дефицит вече, в социалната сфера, в икономическата сфера. Явно е, че вие правилно казахте, че трябва това е нова пандемия, която трябва по специфичен начин да получи своето отражение в обществото. Конкретният ни въпрос към вас е как се структурират дейностите и политиката на правителството в сферата на здравеопазването по отношение на извънредната епидемична обстановка, свързана с COVID-19. Благодаря, господин Йорданов. Уважаеми господин председател, уважаеми дами и господа народни представители, уважаеми госпожи и господа народни представители от парламентарна група БСП за България, уважаеми доцент Йорданов. На 30 януари 2020 година Световната здравна организация обяви спешност за общественото здраве от международно значение поради бързото разпространение на тежкото заболяване COVID-19, предизвикващо смърт от нов, неизвестен до сега коронавирус. Пандемията от COVID-19 е тежка извънредна ситуация, свързана с общественото здраве в национален и световен мащаб и представлява непосредствена опасност за живота и здравето на гражданите. Заболяването поставя системата на общественото здравеопазване в извънредна ситуация, в която е изключително важно своевременното въвеждане на мерки за намаляване на риска от разпространение с възможност за адаптиране към новите научни данни за заболяването и причинителя му. България, като пълноправен член на Европейския съюз, следва обща политика на интензивен обмен на данни за постигане на синхрон по отношение на критериите за оценка на ситуацията, въвежданите мерки и отражението им върху състоянието на системи на общественото здравеопазване, вътрешната сигурност, икономиката, туризма и други. Чрез регулярна обработка и анализ на националните данни на епидемичната ситуация, Европейският център за превенция и контрол на заболяванията изготвя оценки на риска и технически насоки, които адаптира към най-новите научни открития за характеристиките на причинителя и заболяването. Във формата на интегрираните договорености за реакция на Европейския съюз в кризисни ситуации, в които участват представители от Министерството на здравеопазването, на външните и на вътрешните работи, се обсъждат възникнали чувствителни въпроси по въведените мерки и успешни практики на национално ниво и отражението им върху общата политика на Европейския съюз, което ускорява и улеснява работата на останалите формати към Европейската комисия за постигане на единен подход за овладяване и излизане от кризата. Одобрената от съвета в края на месец юни 2020 година препоръка номер 2020-912 относно временното ограничение на неналожителните пътувания в Европейския съюз е ключов аспект на общия подход. Обменът на информация за предприетите от отделните държави членки мерки, епидемичната ситуация и оценката на риска са важните аспекти с цел договорени и синхронизирани действия на държавите членки в насока свободно движение на хора и товари. Най-важните и основни противоепидемични мерки, съдържащи се в техническите насоки на Европейския център за превенция и контрол на заболяванията, са в пълен синхрон с препоръките на СЗО, физическа дистанция, хигиена на ръцете, дезинфекция на повърхности,
защитни маски и се прилагат, съобразявайки се с националната специфика, без да излизат от рамките на общият европейски подход. Това напълно важи и за предприетите мерки в областта на образованието, към които българското общество има особена чувствителност. Изготвени са подробни насоки за работа на училищното образование, включват всички аспекти на противоепидемичните мерки, като правилното им прилагане от всички участници в процеса има основно значение за успеха. Правилното прилагане на мерките от цялото общество е свързано с разбирането за тяхната научна обоснованост и необходимост. Министерството на здравеопазването ще продължава да запознава обществеността с всички новости по отношение на COVID-19, да дискутира открито проблемните области и да търси конкретни, коректни решения, съобразени с нашата действителност. В заключение бих искал да отбележа във връзка с регистрираните през последните седмици значителен повишен брой нови случаи за денонощие от началото на пандемията, че е възможно при продължително нарастване на инфектираните областните медицински щабове да предприемат и допълнителни организационни действия във връзка с контрол на епидемията по места. Благодаря ви. Благодаря ви, господин председателстващ. Уважаеми господин председателстващ, уважаеми професор Ангелов, уважаеми колеги, безспорно въпросът, който обсъждаме в момента в залата, представлява огромен обществен интерес. Това е и целта на нашето питане, което вие вече сте информирани, ще спазиме правилата на правилника на парламента и ще го превърнем в дискусия следващата седмица. Но моите въпроси, конкретни, преди да влеземе към отношението след малко, са два. Непрекъснато в общественото пространство ставаме свидетели на много печални, да кажа най-меката дума като професионалист, факти, че отделни представители на професионалната общност, медицинска, които наистина в момента с многото усилия на Министерството, с многото усилия на Лекарския съюз, с многото усилия на всички служби, които са свързани с превенцията и лечението на пациенти с COVID-19, се справят, доколкото могат, с ситуацията, са поставени в незавидното положение. И днес станах свидетел на една изключително неприятна сцена. Едно момиче на 20 и няколко години, което е специализант, да споделя унижението си, което има 10 дежурства на месец, че не получава никаква компенсация. И веднага чух вашето обяснение след това, но при целия ви кураж, който виждам откакто сте поели този пост, останах изненадан от една ремарка ваша. Ако има възможност, трябва да има възможност, господин министър, трябва да има възможност всички хора, които са ангажирани в борбата с този проблем, да бъдат реално компенсирани. Вторият ми въпрос, който също изникна и който се поставя, въпреки че вие тук дадохте едни обяснения, които предполагам, че сега ще задълбочите, е, че проблема за предпазните средства и парламентарната група на БСП за България няколко пъти каза, със средствата на болниците няма да могат тези неща да се решат, трябва насочени средства от бюджета на държавата, тъй като и днес представителя на областна болница заяви пред медиите официално, вие може да си направите справка, има репортаж в това отношение, който беше излъчен по националните телевизии, че болниците поради това, че трябва да купуват предпазни средства от своите собствени средства, не са превели авансово възнагражденията на своите служители. Всички тези проблеми, да не говоря и за други, противоепидемичните мерки, в които има противоречие, вие не може като министър на здравеопазването, както казваха старите българи, да огреете навсякъде. Но има сериозни противоречия в тях. И ние ще вземем отношение по този въпрос, когато му дойде времето в това питане. Затова ви моля на тези два въпроса да ми отговорите, за да можем наистина с лице да застанем пред нашите колеги в страната, пред нашите болни в страната и да ги успокоим, че Министерството на здравеопазването до този момент поне прави всички усилия, а нашето предложение, вие вече чухте какво ще бъде в дебата, който ще стане следващата седмица. Благодаря ви, господин председателстващ. Едното не беше въпрос. Да, не беше.
Уважаеми господин председател, уважаеми дами и господа народни представители, уважаеми професор Михайлов, трудно се разбира загриженост, когато загриженият не дава пример за спазване на противоепидемичните мерки. Аз няма да спра от тази трибуна да ви напомням за тях и че трябва да носите маски на закрито. Направо ги глобявайте. Вие говорите за противоречиви мнения в обществото, но в тази зала правим същото. Една част от лекарите стоят с маски, друга част от лекарите стоят без маски. Ще повторя още веднъж, че здравеопазването няма цвят, няма мандат, то принадлежи на всички българи. И не считам, че трябва да използваме епидемията с COVID за някакъв тип търсене на пропуски или липса на разбиране, че сградата на Народното събрание е закрита, че в сградата влизат външни граждани, даже се бяха барикадирали външни граждани, влизат постоянно да подават жалби и така нататък. Тук в залата отстрани виждате външни хора, които не са депутати. Въпрос на разбиране чисто професионално като лекари е носенето на маска на закрито, при условие, че казвате, че няма дистанция по метър и половина между вас, ми сложете си маската и така ще дадете пример как се ограничава една епидемия. Чисто професионално, нищо политическо не влагам в думите си, като лекар говоря в момента. По отношение за 1000 лева, за които говорите, запознат съм се случая от неговия зародиш, казах, че ще направя проверка, казах, че това са средства по европроект. Не може министъра да промени европроекта, за да може той да реши казуса, за който говорите. Но министъра може да намери 1000 лева от бюджета на лечебното заведение, които да бъдат изплатени на колежката, която е положила този труд, за да може справедливостта да бъде факт. И това аз ще го направя. И го казах още вчера. По отношение за наличието на лични предпазни средства. Няма лечебно заведение на територията на страната, което да е имало нужда от лични предпазни средства, които да са заявени в местното РЗИ, те да не бъдат обслужени. Нямаме такива данни от ежедневните разговори, които правя с, най-вече с РЗИ-тата и лечебните заведения, където имат особени нужди, и ежеседмичните ни връзки с видеоконферентни, които правя с директорите на РЗИ-та. Моля, ако имате такъв сигнал за конкретна болница, където имаме липса или недостатъчно количество лични предпазни средства, дайте ми го, ще проверя това, което казахте в медиите. Нямах сутринта възможност да гледам какво става по телевизиите. Говорихме с директорите на РЗИ-тата в двете области, в които имаме повишена заболяемост и обявен червен код. Така че със сигурност ще направя тази проверка и ще ви отговоря допълнително. Картата ни остана долу. Да. Може ли само картата? Извинявам се. Благодаря на колегата. Благодаря ви, господин председателстващ. Уважаеми господин председателстващ, уважаеми професор Ангелов, в началото на моето отношение аз ще връча на председателстващия това, което е по протокол, желанието за дебат, което е оформено съгласно правилника на парламента. Сега, започвайки моето отношение, най-накрая съм принуден с най-добро чувство да ви отговоря за тази мантра с маските. И ви моля да ме чуете внимателно, защото аз се занимавам с трансплантология, онкология, хематология и лечението на тежки инфекции от 40 години. Искам да ви кажа следното нещо, което е факт, който е доказан научно. Частиците, които се издишват от дихателната тръба, които са с големина 100 микрона, професор Ангелов, стоят във въздушния поток и парат на земята в рамките на 5 секунди. Над 90% от частиците, които се излъчват от дихателната тръба, са с размери около 1 до 3 микрона. Те
се носят по течението във въздуха 12 часа. Тоест, това, което се казва от много инфекционисти в началото на пандемията, че безспорно имат значение всички хигиенни мерки за ограничаването на инфекцията, но се каза и също, че тяхното фаворизиране в една или друга посока, фанатизиране в една или друга посока, няма да помогне, тъй като това е въздушно-капкова инфекция. Аз преди малко, няма да се правя тук на фотограф, спокойно наблюдавах как господин Симеонов и госпожа Караянчева разговаряха без маски на по-малко от половин метър един с друг, повече от две минути. Сега, ако това го превърнем, аз смятам, че това не е епидемично опасно. Тази инфекция, много пъти съм го казвал и пред студенти, и по студия, минава като килим по земята. И съм сигурен, че вие го знаете. Тя не се спира с такива средства. Тя се спира с общи мероприятия, които са въведени в България, но пак повтарям, фанатизирането и фаворизирането на някой от тях беше много добре определено от покойния, Бог да го прости, Милен Цветков, в едно негово изявление. Ако искате, може да си го намерите и да го прочетете. А сега по отношение на това, което вие споделихте в своите времето отговори към нас. Не ви разбрах? Времето ви изтече. 10 секунди, господин Симеонов. Благодаря ви. Да не са точно 10, както вчера пресякал Тезарков. Темата е огромна. Аз разчитам не на колегите си от залата, от управляващата коалиция, тъй като вече съм станал свидетел, за съжаление, през всичките 4 години, че при нас дори в здравеопазването има конфронтация и разумни предложения не се слушат. Но на вас разчитам като министър, като колега, като човек, който познавам от повече от 10 години и на който съм разчитал като лекар, колега и професор по хирургия, че действително този дебат ще бъде ползотворен, че действително ние ще намериме тук един консенсус с Министерство на здравеопазването, с Министерския съвет, не с колегите от залата, за съжаление, за да може да бъдем полезни на своята нация. Благодаря ви, господин председател. Благодаря, доктор Михайлов.